Внимание! За посрещане на Випуск 2014! Випуск 2014! Ходом марш! Гимназия по туризъм! Гимназия Константин Болтиров! Професионална гимназия Никола Вапцаров! Спортно училище Никола Велчев! Средно общо образователно училище Отец Паисий! Спортно училище Никола Велчев! Средно общо образователно училище Отец Паисий! Абитуриенти, мирно! За посрещане на знамето, равнение надясно!
Господин кмете, вие през 2014 са строени и готови за посрещане на знамето. Уважаеми зрелостници, поздравявам ви с приключване на средното ви образование. Вие вече сте пълноправни граждани на Република България. За поздрав към Випуск 2014 давам думата на господин кмета на община Самоков Владимир Георгиев. Уважаеми абитуриенти, скъпи учители и родители, гледам ви и ме изпълва чувство на гордост, на носталгия и на малко завист. Спомням си времето, когато аз бях на вашето място. Смесените чувства, които бушуват в този момент. Вълнението за предстоящата сериозна крачка в живота, еуфорията от дълго чакания момент и от бала. И в същото време тъга отразяла с учителите, които в най-трудната възраст са били до вас. От съучениците, с които не само сте делили една класна стая, но заедно сте преминали през изпитания и предизвикателствата, които са се изправили пред вас. Скъпи зрелостници, това е преломен момент. От тук нататък вие ставате пълноправни граждани на тази страна. С други думи, вече сами сте отговорни за глупостите, които ще вършите. Но грешките са неотменна част от живота. Те са урок и ни правят по-силни. Вие имате най-силното оръжие в момента, вашата младост и дързостта да гледате на предизвикателствата в очите. Бъдете смели, вярвайте в себе си и дързайте, за да докажете какво можете, за да бъдете успели хора, които ще градат едно прекрасно бъдеще. А вашите родители и ученители ще се гордеят с вас. Уважаеми учители, този момент е преживяван многократно от вас, но всеки път вълнението е огромно. Когато гледате тези млади хора и върнете лентата назад, пред очите ви преминават хиляди ситуации, през които сте ги превели, за да ги видите тук, днес, сега, млади, красиви, уверени и готови да поемат живота си в ръцете и да гребат с пълни шепи новите възможности, които ще им се предоставят. Сигурен съм, че всеки път преживявате смесени чувства на гордост и тъга, защото в годините, в които сте били заедно, те са станали част от вашия живот. Уважаеми родители, днес вие гледате вашите пораснали деца. Заедно с тях преминахте израстването, трудностите, радостите, различни за всяка възраст. От нараненото коляно до първата младежка стъпка и ако се върнете назад, сигурно си казвате, все пак издържах. Те цял живот ще бъдат вашите деца, пак ще плачат на вашето рамо, трудностите, разбира се, ще бъдат други, но те вече ще имат силата да се справят и сами и да ги преодоляват. Скъпи учители, родители и зрелостници, този ден е емоционален и много специален за всеки един от вас, но за всички той е празник.
Така че дайте воля на емоциите си и го изживейте пълноценно. На добър час, скъпи абитуренти, бъдете смели, бъдете активни, дерзайте и не забравяйте, че бъдещето ви е във вашите ръце, като се умеете да го изградите. Вълнението от абитуренския бал е гарнирано с чувство на тъга. Всеки един от вас казва днес Богом на детството и прави своята решителна крачка към света на възрастните. Този момент е сантиментален. Не само заради раздялата с детството, но и с учителите, които са били неизменно до вас в най-трудната възраст за един подрастващ. Това са те, нашите учители. Хайде силни аплодисменти за тях! Сълзи и усмивки чертаят нашият път. И всяка грешка е всъщност урок, изречение в книгата на живота, която започваме да пишем с нашите родители, продължаваме да я попълваме с нашите учители, но днес е времето да ни пуснат ръката ни, за да продължим летописа сами. Слово от името на випуск на 2014 ще произнесе Деница Атанасова от ПГ Константин Фотинов. Уважаеми господин кмет, уважаеми общински съветници, скъпи учители и родители, съграждани и всички абитуриенти на випуск 2014 година, честит празник! Днес е 24 май, ден, който празнува цяла България. Това е най-българският празник. Празникът на буквите, празникът на българската просвета и култура, празникът на славянската писменост. Ден, който трябва да помним и почитаме, защото Словото, което ни е завещано от светите братия Кирил и Методий, ни спасява от невежеството, духовната леност и мрака на незнанието. Нашият град е град със съхранена духовност и култура, град, който винаги е подкрепил и толерирал просветата. И ние сме длъжни да продължим традицията от предците ни и да я предадем на следващите поколения. Нека в Деня на просветата и книжнината да кажем, че да образоваме и развиваме себе си е предизвикателство, на което трябва да отговаряме. Днес също така е вълнуващ ден за всички абитуриенти. И ние, младите хора на град Самоков, сме изправени пред избора за нашето бъдеще. Всеки иска да поеме по своя собствен правилен път, търсейки, преследвайки и избъдвайки мечтите си. На границата между детството и зрелостта се изправяме пред вас, за да изкажем най-искрената си благодарност и признателност към всички, които ни изградиха като хора и личности, а именно нашите учители и родители. Благодарим ви! Благодарим ви, че ни помогнахте да придобием знания, мъдрост и индивидуалност, да бъдем себе си и да показваме възможностите си. Нашият град, Самоков, е град с история, култура и традиции. Разделяйки се с него и напускайки го днес, обещаваме да се върнем по-образовани, по-знаещи и по-можещи и да продължим започнатото. Надявам се, че ще станем достойна част от бъдещата история на Самоков и един ден с достоинство ще кажем: времето е наше. Честит празник на всички! С това официалната част на церемонията завърши.